случай да започваме. Добър ден и добре дошли на извънредната пресконференция на национално представените пациентски организации. Напоследък, като че ли по-често ни се случва някакси да се събираме заедно и неприятно, по неприятни поводи. Повода за днешната пресконференция е този фарс, който наблюдаваме от няколко дни във връзка с актуализацията на бюджета на Националната здравноосигурителна каса. И забележете кои пари са орязани. Онези пари, които засягат поне 1,5 милиона български граждани, които всеки месец си получават животоподдържащото лечение по здравноосигурителна каса. Както заяви доктор Тодорова, на 16 септември тя няма да може да заплати за нито едно лекарство повече. Друго едно конкретно лекарство, което го няма от една година и което съответното не се снабдява, пак за химиотерапия, Бисюню, което в България са натискани цените на лекарствата, това е масовата практика, 50 лекарства и повече, и струва 2 опаковки 140 лева. Сега лицето инвалид трябва по частен път да си го купува от Турция за 800 лева. Нахалството продължава. Същото лице иска да се лекува в чужбина или да се прави кибернож. Вчера имаше дело, на което се явявах точно в това. И се казва, лицето се лекува в България. Как бе? Националният консултант пише. Ние сме го насочили, понеже го няма в България, си го вземе от Турция. И въз основа на това лечение се лекувал пациента в България. По-голямо нахалство не съм виждал. Така че, никой да не си въобразява. За медицинските изделия не говорим от 2 години какво се случва. За лекарствата те колегите ще говорят подробно, аз не искам да се спирам на това. Но виждате, че няма... Питах се вчера министър Чобанов, по коя методика ги определихте, бе? Тая методика, ние си решихме. Чакайте, вие да не си разпределяте вашите парички с жена си. Като вземете и си разпределяте бюджета с жена си, си го решавайте както искате. И ти да не мислиш, че не е така. Затова аз считам, че въобще не става дума за нищо друго, за една голяма далавера. Трябва да се настоява поне 328 милиона да дадат. Независимо от там какви други още, по никакъв друг начин не трябва да се гласува никакъв бюджет голям за корпоративна банка. И дори тези 100 000 евро, които има и трябва да се платят след ревизия. Произхода на парите. Ние ще плащаме кой колкото си имал така на доверие по няколко милиона, виждате ли там едни държавни фирми. Той ни така 80 000 работници ще ги оставим без работа. Те глупости не искаме да ги слушаме. 328 милиона, никакви пари на корпоративна банка и ако искат, толкова са загрижени за българските пациенти, да платят още 500 на касата, да върнат уния 1400, които са откраднати. Благодаря. Но не може така да си играят с болните хора, на гърба на болните хора. Затова нашия призив е политиците да преосмислят преразпределението вътре в тази актуализация. На първо място, ако е възможно, ние мислим, че е възможно, при положение, че се отделят така 3 милиарда за ЗОР, за МАН, за КТБ, 100 милиона още могат да се намерят за 1,5 милиона български граждани. Това е първо искане. Второ искане, в случай, че актуализацията остане в размер 225 милиона. Никой да не си прави никаква илюзия, че ще си купува спокойствие от лекарски протести. Защото насреща са 1,5 милиона български граждани, които ще останат без терапия и ще почнат да измират като кучета. Няма да има кой да ходи да гласува. И това е техния електорат. Това са възрастни хора с хронични заболявания. Така че на господин Чобанов някой да му обясни тези нещенца. Защото очевидно никой не му ги е обяснил и са му казали, че ще си купят спокойствие от лекарските протести с 200 милиона. Обаче сериозно са го заблудили. И третото ни
призив към политиците е едва след като бъдат изпълнени тези условия да влязат в пленарна зала и да си актуализират бюджета на Здравната каса. Всичко друго е в ущърб на гражданите.